Ловецът стоеше на тази позиция и очакваме мечките от тази страна на склона, но има и гоначи от среща, които също гонят. И действително, до него пък е румънски егер, до това хубаво дърво и ситуацията е прекрасна. Шум отзад зад гърбовете ни практически и оттам се спуска право върху нас голяма хубава мечка майка с 3 мечета, които тичат надолу, явно подплашени от гоначите, връхлитат практически върху нас и въпреки, че румънския егер изпляска с ръце, изчиткахме, извикахме, мечката заора с мечета на не повече от, сега като гледам ситуацията, е около 18-20 метра от нас. Обърна се мечката и тръгна нагоре да бяга, смутена, мечетата риват около нея, но все пак заминава. В този момент зад гърбовете ни, от отсрещния склон, се чува шум. Обръща ми се, по склона надолу в дерето се спуща тъмна мечка, женска отново, с 2 мечета, които вероятно ще изкочат право върху нас. Ловецът от тук притичва, в тая позиция, за да ги посрещне, тъй като те могат да не изненадат. В момента, в който мечката с мечетата се появява, от тази ни страна изкача един мечок, засреща мечката, на 15 метра от нас става всичко, сблъскват се, сревават се, мечета, женската, мечока, разминават се, мечока среща, ловецът стреля по него, мечетата се въртят тук, вероятно оплашени, майката къде отиде, не знаем, не може да контролираме. И в този момент румънски егер, който беше останал в другата страна на дървото, обръщаме се към него тича огромен мечок и заора просто на 10 метра пред човек. Ситуацията беше такава, че ние сме там, той тук, мечока пред него на 10 метра, няма кой как да произдейства. Добре, че мечока се отклони и общо взето, като преценихме ситуацията, оказа се, че в рамките на минута и половина-2 край нас са завъртяли 9 мечки около тая позиция, от които 2 майки, едната с 3 мечета, другата с 2 мечета. Ситуация. Карпатска ситуация. И от бърга нагоре към нас слиза един огромен мечок с такава голяма глава и бяга към нас. Той го държи на мушка и в това време му крещи. Обаче мечока не спира. Бяга. Той продължава да крещи. Дойде на около 5 метра от нас и в един момент сви и избяга. Той вика 5 метра. Той го държи. Каза още 2 метра и ще да го стрелям. Au tras colegii, direct a venit pe noi. A venit aproape la 5 metri. 15 metri? Da, 5 metri. Am strigat și s-a întors și a dus la vale. Третия ден от ловното ни пребиваване в Карпатите, по-точно в Трансилвания, като организация за лов на мечки се налага да се прехвърлим в нов район. Сега в момента вече, след като пътувахме повече от 2 часа, сме в района на Брашов, на около 70 км северно от града, в басейна на една планинска река, в която навлизаме сега нагоре на 2-3 км и е създадена организация от местния лесничей Андриан, така се казва. Миналата година също беше наш домакин. Имахме добър успех миналата година. Излязоха повече от 10 мечки само на една посия. Така че този трети ден започва сега, около 9-10 часа започваме гонките от тази местност. Надяваме се, както и миналата година, резултатът да е добър, такива са обещанията и на домакините. Отново се очаква един голям стар мечок обитава тук и други. Обещанието е поне по 10 мечки да излизат на всяка гонка. След малко започват гонките, ловците са готови. Последни указания и навлизаме в Карпатите.